Здравейте на всички! В днешното видео ще споделя с вас 10 най-добри съвета, които гарантирано ще ви помогнат да бъдете в калориен дефицит. Това са техники, които аз самият използвам вече над 13 години, за да се поддържам в атлетична форма целогодишно и също така съм ги прилагал върху стотиците клиенти, с които сме свалили между 10 и 40 кг в рамките на месеци. И затова мога да ви гарантирам, че ще ви помогнат и на вас в борбата с излишните килограми и мазнини. Първият съвет е да увеличите драстично дневния ви прием на протеин. Причината за това е защото за всеки 100 калории, които приемате от протеин, 25 до 30 калории ще бъдат изразходени за неговото усвояване. Протеинът е макронутриента с най-висок термичен ефект от храната. Цели 25 до 30% от него се изразходват за разграждане и усвояване. Докато за въглехидратите и мазнините този ефект е само 5 до 15%, а ако сте с наднормално тегло, поради лоша инсулинова чувствителност, се намалява на 0 до 5%. Високият прием на протеин също така има апетитопотискащ ефект и потиска желанието за сладко, което прави придържането към калориен дефицит много по-лесно. Затова моята препоръка е да започнете да се стремите във всяко едно от храненията ви да имате богат източник на протеин. Вторият съвет е увеличи приема си на нискокалорични и обемисти храни. Колкото по-малко калории съдържа една храна за 100 грама, толкова и по-засищаща е тя, защото ще можем да изядем голямо количество от нея за минимално количество калории. Причината, поради която искате да консумирате повече нискокалорични храни, е защото стомаха ни има сензори, които сигнализират на мозъка колко сме заситени спрямо това колко е разширен самия стомах. Затова моята препоръка е да започнете да се стремите да приемате по поне 500 грама от любимите ви зеленчуци на ден. Може да бъде под формата на салата, печени, задушени, гриловани зеленчуци или дори под формата на крем супи. По този начин ще бъдете добре заситени и ще увеличите приема ви на фибри, което също увеличава драстично чувството за ситост, тъй като фибрите забавят изпразването на червата. Третия съвет е да се стремите да приемате поне 30 мл вода на килограм телесно тегло. Изключително важно е да приемате достатъчно вода на ежедневна база, защото когато не сме добре хидратирани, много често тялото бърка чувството за жажда с чувството за глад. Тоест за един 100 кг човек трябва да приема около 3 литра течности на ден, като това включва и приема на кафе, чай и други напитки. Четвъртия съвет е спри да приемаш течни калории. Течните калории са изключително бързи и лесни за консумация, но не предоставят почти никаква ситост. Всеки един от нас може да изпие 700 калории в рамките на 30 секунди под формата на шейк или смути, но ще ни бъде доста по-трудно да изядем тези 700 калории под формата на ястие с месо, ориз, картофи и зеленчуци. Затова наблягайте на цели храни. В езика ни също има рецептори, които изпращат сигнали за ситост към мозъка и колкото повече време дъвчем една храна, толкова по-силни сигнали за ситост се изпращат. Петия съвет е стремете се да приемате по поне 1-2 плода на ден, тъй като плодовете са богати на витамини, минерали, антиоксиданти и фибри. По отношение на най-добрите плодове за отслабване, тук важи същото правило. Колкото по-малко калории имат за 100 грама, толкова по-добра опция са те. Затова едни от най-добрите плодове, които може да приемате, когато се стремите да бъдете в калориен дефицит, са ягоди, малини, капини, боровинки, диня, пъпеш и горски плодове. Съдържат около 30 до 40 килокалории за 100 грама и са богати на фибри и антиоксиданти. Шестия съвет е да приоритизирате тренировките с тежести пред кардиото. Причината за това е защото те изразходват много повече енергия за единица време, но и също така стимулират изграждането на мускулна маса във вашето тяло. В дългосрочен план това е огромен позитив, защото първо ще имате много по-стегнато и оформено тяло, но и също така метаболизма ще ви бъде по-бърз, защото мускулната маса е метаболитно активна тъкан. Седмия съвет е изберете кардио с ниска интензивност. Причината за това е защото кардиото с висока интензивност води до завишение в нивата ви на апетит, кортизол и е по-трудно за нервната система да се възстанови от него. Затова, ако решите да правите кардио като допълнение към тренировките ви с тежести, по-добре изберете кардио с ниска интензивност, където поддържате умерен пулс. Може да бъде ходене на пътека, крос тренажора или велоергометър, а може и просто да се стремите да правите по поне 8 до 10 000 стъпки на ден и през свободното ви време да правите по-дълги разходки, да практикувате различен спорт, да си играете повече с децата ви, да карате колело в парка и прочие.
Осмото жизненно важно нещо, което обяснявам на всеки един от новите си клиенти, е, че теглото винаги варира. Тоест, въпреки че сте в калориен дефицит, не очаквайте всеки ден теглото линейно да пада надолу. Ще има седмици, където 3-4 поредни дни ще пада с по 100-150 грама надолу, след това няколко поредни дни ще поддържате тегло, след това дори леко може да се покачи и след това отново ще падне. Причината за това е защото теглото на кантара не показва единствено количеството на мазнини в нашето тяло. То показва и количеството мускулна маса, задържана вода и излишен материал в стомашния тракт. Затова имайте предвид, че ще има дни и седмици, където сте правили всичко правилно и въпреки това теглото може да не падне надолу или дори леко да се е покачило, след което ще изхвърлите задържаната вода и теглото ще падне рязко надолу. Деветия съвет е: добавете едно междинно хранене с високо съдържание на протеин между обяда и вечерята ви. Това е нещо, което прилагам при голяма част от клиентите си и причината за това е за да избегнем преяждането или нуждата за снаксове и десерти късно вечер. Много често, когато има повече от 5 часа между основните хранения, се получава така наречената свръхкомпенсация. Тялото увеличава хормоните на глада и като резултат имате неконтролируем апетит и желание за снаксове. Затова добавете едно нискокалорично и богато на протеин междинно хранене и сами ще видите колко по-голям самоконтрол ще имате през вечерта. Десетия съвет е: намали приема на алкохол. Когато се стремите да бъдете в калориен дефицит, е силно препоръчително да сведете приема на алкохол до абсолютен минимум. Причината за това е защото ацетата блокира горенето на мазнини в тялото ни. Също така ацетата сам по себе си може да бъде превърнат в подкожна мазнина. Отчасти това е основната причина, поради която алкохола има такъв голям потенциал да попречи на загубата на мазнини. И 11-тият бонус съвет е да разберете, че няма смисъл веднъж седмично да карате само на вода или зеленчуци. Това няма да забърза вашите резултати, а единствено ще обърка циркадните ви ритми. Когато си създадете режим на хранене, е най-добре да се придържате към него, защото по този начин вашето тяло ще знае кога да очаква да разгражда храна и това води до много по-регуларни нива на апетит през ежедневието, много повече енергия и тонус и много по-добри резултати в дългосрочен план. Така че тук ще завърша това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако и вие искате да се присъедините към стотиците хора, които вече постигнаха мечтаните от тях резултати и промениха живота си завинаги, може да проверите дали все още има останали свободни места в програмата ми и да си запазите безплатен час за консултация за евентуална съвместна работа с мен. Ще намерите линкове към всички мои контакти в описанието под това видео и в коментарите. Оставам ви още 2 полезни видеа и до скоро!